Здравейте! Това е втора част на нашето видео за Pectalis, където ще направим последователност на това какво се случва с нашите Pectalis. Тази година сме в края на лятото и Pectalisите закъсняват ужасно. Като казвам ужасно, имам предвид не с един, не с два, с 3 месеца са назад. Но въпреки всичко, това е следващия етап на тяхното развитие. Аз съм ги изкарал навънка и съм ги сложил под шарена сянка и нарочно от дърветата, като падат листа върху тях, аз нарочно не ги почиствам, защото това е естествения начин, по който те биха живяли в природата. Тези сухи листа, които са на повърхността, задържат влагата достатъчно дълго, защото лятото те изсъхват буквално за минути. И за да се избегне този ефект, отдолу съм сложил една тавичка, за да могат краката им да са постоянно мокри, постоянно накиснати във вода, така че растенията да не пресъхват. На този етап от развитието им те не трябва да изсъхват никога. Трябва да са постоянно влажни. От тези две листа, значи всъщност моите не са торени много масивно. Когато листата първо излязат, те са плоски до земята, за да потиснат, около тях има треви и някакви други растения. Но когато цветоноса започне да се оформя, тези листа започват да се завиват като розетка и да се изтеглят нагоре. Това не е поради липса на светлина, това е защото ще започне да се оформя цветонос. Както виждате, този Pectalis е с плоски листа, този вече е започнал да завива за цветонос. И тук също имаме един, който е започнал да завива цветонос. След като растението цъфне, следващия етап ще бъде то да загуби листата си и да стане изцяло, но това ще го покрием в следващото видео.